Един известен милионер живее живот на показ, криейки мрачни тайни зад блясъка на своята бижутерия. Когато вярната му прислужница е несправедливо обвинена в кражба, целият град вярва на неговата версия. Но в съда детски глас нарушава тишината и променя всичко. Освободете прислужницата. Аз знам кой е истинският виновник. Това, което дъщеря му разкрива пред всички, унищожава една репутация и излага наяве най-опустошителната истина, която някой би могъл да си представи. В луксозния си мезонет с изглед към Южния парк, Радослав Маринов наблюдаваше как изгревът оцветява небето над София в оранжеви нюанси. На 55 години бизнесменът поддържаше безупречен външен вид, който прикриваше истинския хаос, развиващ се в живота му. Облечен в италиански костюм по поръчка, той изглеждаше като олицетворение на успеха за всеки случайен наблюдател. Истината обаче беше съвсем различна. Бижутерия Маринов, разположена на престижната улица Съборна в центъра на София, беше едно от най-традиционните и уважавани заведения в бижутерския бранш в България. Основана от бащата на Радослав преди 40 години, бижутерията се бе превърнала в еталон за ексклузивен дизайн и скъпоценни камъни от най-високо качество. В продължение на 3 последователни десетилетия семейство Маринови просперираше и изгради империя, която изглеждаше непоклатима. Никой не можеше да си представи, че зад кристалната фасада и витрините, пълни с диаманти и изумруди, се криеше тревожна реалност. През последните 5 години Радослав беше развил опустошителна зависимост към онлайн залагания, която бе погълнала не само личните му спестявания, но и голяма част от ресурсите на компанията. Той плъзна пръст по екрана на таблета си, проверявайки банковата си сметка за пореден път. Салдото беше толкова ниско, че изглеждаше невъзможно. Как бе стигнал до тук? Това, което бе започнало като случайно развлечение, се бе превърнало в неконтролируема мания. Първо бяха залози на футболни мачове, после виртуални рулетки и накрая онлайн покер. С всяка загуба Радослав залагаше по-големи суми, убеден, че голямата печалба е съвсем близо. В следващия рунд тук ли си? Детският глас прекъсна мрачните му мисли. Радослав бързо затвори екрана на таблета и се насили да се усмихне. Лилия, 10-годишната му дъщеря, се появи на вратата на домашния му кабинет, с кадрава кестенява коса и големи тъмни очи, които отразяваха интелигентност, надхвърляща възрастта й. Момичето физически приличаше на майка си Кристина, която бе заминала за Париж преди 3 месеца за период на себепознание, както сама го беше нарекла. Да, скъпа, тук съм. Какво има? Отговори той, опитвайки се да звучи небрежно. Обеща да ме заведеш на училище днес, забрави ли? Лилия притискаше към гърдите си цветна раница, а очите й бяха пълни с очакване. Радослав погледна ръчния си часовник и мислено изруга. Наистина беше обещал, но безсънната нощ и финансовите притеснения бяха изтрили напълно този ангажимент от памета му. Разбира се. Готов съм. Отивам да взема ключовете за колата. Той последва дъщеря си по коридора на мезонета, наблюдавайки как Лилия върви с решителност, която не съответстваше на възрастта й. Кога за последен път й беше обърнал истинско внимание? Кога за последен път бяха говорили за нещо повече от практически въпроси? В асансьора мълчанието между двамата беше неловко. Лилия си играеше с сребърната гривна на китката си, подарък, който баба Елена, чистачката в бижутерията, и беше подарила за последния й рожден ден. Беше семпло бижу, без никаква значителна стойност по стандартите на семейство като тяхното, но момичето го носеше по-често от всяко скъпо бижу, което баща й някога й беше давал. Тя как вървят часовете? Попита Радослав в неумел опит да започне разговор. Добре, отговори Лилия сухо, без да добавя подробности. В подземния паркинг на луксозната сграда Радослав отключи черния си Мерцедес. По пътя към частното училище в Бояна той опита още няколко пъти да започне разговор, но получи само еднострични отговори. Разстоянието между тях беше повече от физическо. Беше емоционална пропаст, която растеше с всеки изминал ден. Чао! Тате, каза Лилия, изкачайки от колата, щом той спря пред портала на училището. Хей, почакай! Извика я Радослав. Кой ще те вземе днес? Моника, отговори момичето, имайки предвид детегледачката, която се грижеше за нея в периодите, когато нито баща и Пежио, нито майка й присъстваха, което означаваше почти през цялото време. Когато Лилия изчезна сред останалите ученици, Радослав си пое дълбоко дъх и насочи мислите си към проблема, който го поглъщаше. Нуждаеше се от 3 милиона лева, за да изплати дълговете, които беше натрупал към влиятелни кредитори, хора, които нямаше да приемат просто молба за отсрочка. Последният имейл, който беше получил от Виктор Василев, основният му кредитор, беше директен. Бях търпелив, Радославе, но търпението ми има граници. Имаш 2 седмици да решиш ситуацията си или ще трябва да предприемем по-драстични мерки. Не забравяй, че знам къде живееш и къде учи дъщеря ти. Карайки към бижутерията,
Радослав усещаше как стомахът му се свива. Банките вече му бяха отказали нови заеми. Традиционните инвеститори се бяха отдръпнали поради нестабилната икономическа обстановка. Всичките му имоти бяха ипотекирани. Оставаха само две алтернативи: да обяви фалит и да се изправи пред публичния срам, или да намери по-нетрадиционен начин да набави парите. Когато пристигна в бижутерията, все още затворена за клиенти в този ранен час, Радослав забеляза баба Елена, 65-годишната чистачка, която работеше за семейство Маринови повече от 2 десетилетия. Тя, както винаги, пристигаше точно в 7 сутринта, за да направи всичко безупречно преди отварянето. «Добро утро, господин Маринов!» Поздрави го тя с искрена усмивка. Сивите й коси бяха прибрани в семпъл кок, а светлосинята й униформа беше безупречно изгладена. «Добро утро!» Елена, отговори той разсеяно, отключвайки вратата. Той наблюдаваше как възрастната жена влиза и започва рутинните си задължения с ефективността на човек, който познава всеки сантиметър от мястото. Елена никога не беше отсъствала и ден, никога не беше закъснявала, никога не беше давала и най-малък повод за недоверие. В очите на всички тя беше перфектният пример за всеотдайност. Радослав си спомни как баща му, преди да почине, беше възхвалявал честността и лоялността на служителката. Такива хора са рядкост в днешно време. «Сине», беше казал старият Маринов. Докато вървеше към кабинета си в задната част на магазина, в ума на Радослав започна да се оформя идея. Застраховката на бижутерията беше подновена наскоро, като покритието беше увеличено на 5 милиона лева, повече от достатъчно, за да плати дълговете си и дори да му остане значителна сума. Планът се оформи с плашеща бързина, внимателно организирана застрахователна измама. Да инсценира влизане с взлом, да докладва кражба на конкретни ценни бижута, които бяха документирани, но които той лесно можеше да скрие. С неговата репутация в града кой би се усъмнил в думите му, но щеше да му трябва изкупителна жертва, някой, който да поеме вината, някой уязвим без средства да се защити, някой с пълен достъп до магазина, познаващ рутината, ключалките, кодовете за сигурност. Погледът му се спря на фигурата на Елена, която сега щателно почистваше стъклените витрини, без да подозира за мрачните мисли, които преминаваха през ума на шефа, и вината заплаши да го погълне за момент, но бързо беше задушена от спомена за заплашителния имейл и вида на почти нулевото банково извлечение. Нямаше избор, каза си той. Беше въпрос на оцеляване още същия ден. Докато обслужваше клиенти с обичайния си чар и заучени усмивки, Радослав започна да планира всеки детайл. Наблюдаваше Елена с нов поглед, пресмятайки как да я превърне от лоялен съюзник в перфектния виновник. След обед Лилия се появи в бижутерията, както правеше понякога след училище. Вместо да потърси баща си, момичето отиде направо в задната част, където Елена си почиваше с чаша кафе. «Здравей, бабо Ели!» Гласът на Лилия беше напълно различен от този, който беше използвала с баща си сутринта, пълен с живот и ентусиазъм. «Здравей, мое малко момиче!» Елена се усмихна широко. «Как мина училище днес?» Скрит зад полуотворената врата на кабинета си, Радослав наблюдаваше взаимодействието между двете. Елена споделяше с Лилия парче от кекса, който беше донесла от вкъщи. Момичето разказваше оживено за проект по природни науки, докато възрастната жена слушаше с искрен интерес, задавайки уместни въпроси, които показваха, че наистина обръща внимание на това, което детето казва. Сцената предизвика неочаквана болка в гърдите на Радослав. Кога за последен път той самият беше слушал дъщеря си по този начин? Кога за последен път беше проявил истински интерес към училищните й занимания? Отхвърляйки тези мисли, той се върна на бюрото си и продължи да разработва плана. Застрахователната компания щеше да изисква доказателства за влизане с взлом. Трябваше да има конкретни улики за престъпление. И преди всичко трябваше да изглежда, че Елена е имала мотив и възможност да прекара целия следобед, проучвайки в компютъра си успешни застрахователни измами, като внимаваше да използва частна връзка. Намери случаи подобни на този, който планираше, и си отбеляза грешките, допуснати от измамниците, които в крайна сметка бяха разкрити. Нямаше да допусне същите пропуски и в края на деня, когато бижутерията затвори врати. Радослав остана в кабинета си, твърдейки, че има неотложна административна работа. Изпрати продавачите и накрая Елена: «Пак ли ще оставате до късно, господин Маринов?» Попита тя с искрена загриженост в гласа. «Да, Елена. Много сметки за плащане». Знаеш как е, небрежният тон едва прикриваше напрежението в гласа му. «Трябва да си почивате повече. Прекалената работа вреди на здравето». Радослав се насили да се усмихне. «Благодаря за загрижеността. Ще се видим утре». Когато Елена най-накрая си тръгна, той заключи вратата и се върна в кабинета. Седна в кожаното кресло и остави тежестта на решението, което предстоеше да вземе, да се стовари върху раменете му. Наистина ли обмисляше да унищожи живота на една възрастна и бедна жена, за да спаси собствената си кожа?
Мобилният му телефон извибрира. Беше нов имейл от Виктор Василев. Ни тик-так, Радославе. Дните минават. С треперещи ръце той влезе в акаунта си за онлайн залагания. Може би с късмет щеше да спечели достатъчно, за да си купи поне малко време. Прехвърли последните 5000 лева от личната си сметка и започна да играе компулсивно. 2 часа по-късно беше напълно разорен. Телефонът извибрира отново. Помисли си, че е поредният заплашителен имейл от кредитора му, но беше съобщение от Моника, детегледачката. Господин Маринов? Лилия вечеря и пита дали ще й прочетете приказка преди лягане. Радослав гледа съобщението дълги секунди, не помнеше кога за последен път беше чел приказка на дъщеря си. Този вид дейност винаги беше оставал в ръцете на бившата му съпруга или на детегледачките. Кажи й, че имам важна работа, утре ще наваксам, отговори сухо, игнорирайки обождането на вината. Той отново се взря в екрана на компютъра, където беше нахвърлял детайлите на измамата, която планираше да извърши. Елена щеше да бъде обвинена в кражба на ценни бижута, възползвайки се от доверието, което й е гласувано. Щеше да каже на властите, че е забелязал малки липси през последните месеци, но се е колебал да докладва от уважение към възрастта на служителката и годините й служба. Планът беше жесток, присмятлив и необходим, опита се да се убеди той. Докато нощта напредваше и София блестеше навън, Радослав Маринов финализираше подготовката за унищожаването на живота на един невинен човек. Мъжът, който някога беше известен със своята почтеност, се канеше да прекрачи граница, от която нямаше връщане. Това, което не знаеше, беше, че 10-годишната му дъщеря щеше да бъде мълчаливият свидетел на моралния му упадък и в крайна сметка тази, която щеше да реши съдбата му. Лилия погледна през прозореца на стаята си в тихия и празен мезонет. Нощното небе над София беше осеяно със звезди, но тя почти не забелязваше красотата на привилегированата гледка. Мислите й бяха насочени към съобщението, което Моника, детегледачката, и беше предала баща й за пореден път. Беше твърде заед за нея, взе портрета, който държеше на нощното си шкафче, снимка, на която беше на 6 години, седнала в скута на Радослав в един от редките моменти, в които той беше участвал в училищно събитие. На снимката и двамата се усмихваха, а той я беше прегърнал покровителствено. Изглеждаше като друг живот, друго семейство. Лилия, трябва да спиш. Вече е късно, каза Моника, появявайки се на вратата на стаята. Детегледачката, жена на около 30 години, се опитваше да компенсира с ефективност емоционалната липса на родителите на момичето. Моника беше мила, но поддържаше професионална дистанция, която пречеше на по-дълбока връзка. Не беше същия тип обич, който Лилия намираше в баба Елена. Той винаги е твърде заед, промърмори Лилия. Обръщайки снимката с лице надолу, Моника въздъхна, без да знае какво да отговори. Не беше за първи път, когато ставаше свидетел на разочарованието на детето. Утре е нов ден, може би ще има повече време и опита се да я утеши, знаейки, че вероятно няма да е така. След като Моника изгаси светлините и излезе, Лилия остана будна, прегърнала плюшеното мече, което баба Елена й беше подарила миналата Коледа. Чистачката беше спестявала месеци наред, за да купи подаръка, кафяво плюшено мече с червена панделка на врата. Не беше нищо в сравнение с скъпите и сложни играчки, които баща й подаряваше по празнични поводи, но носеше нещо, което другите нямаха, истинска любов. Лилия беше срещнала Елена, когато беше само на 5 години. По онова време майка й, Кристина, все още живееше с тях, въпреки че вече прекарваше по-голямата част от времето си в пътувания или на светски събития. По време на училищните ваканции, без да знае какво да прави с дъщеря си, Кристина започна от време на време да я води в бижутерията. Именно там, седнала тихичко в едно ъгълче на административната част, Лилия се запозна с чистачката. Елена беше забелязала самотата в очите на момичето и малко по малко започна да разговаря с нея по време на почивките си. Носеше и малки домашни лакомства, мекици, соленки, банички и разказваше истории за детството си в Копривщица. С времето момичето започна с нетърпение да очаква следобедите в бижутерията, не заради лукса на изложените бижута или случайното внимание на заетия си баща, а заради простите моменти с Елена. Чистачката се отнасяше с нея като с пълноценен човек, достоен за внимание и уважение, а не като с неудобство или аксесуар. Когато Кристина най-накрая реши, че трябва да намери себе си и замина за Европа без ясна дата за завръщане, именно Елена забеляза тихите сълзи на Лилия. Тя я прегърна и каза, че понякога хората трябва да се отдалечат, за да разберат кое е наистина важно в живота. Майка ти ще се върне, когато открие, че съкровището е било тук през цялото време, беше казала Елена. Изтривайки сълзите на момичето, Лилия се съмняваше. В редките видеоразговори, които провеждаше с Кристина, майка й изглеждаше все по-далечна.
все по-заета с новия си социален кръг в Париж, с партитата, пазаруването, новите приятели. Говореше с дъщеря си като човек, който изпълнява неприятно задължение. Споменът за последния разговор с майка й накара очите на Лилия отново да запарят. Мама трябва да затваря сега, скъпа. Имам важна вечеря, беше казала Кристина, без почти да поглежда към камерата. Докато си слагаше червило пред огледалото, Лилия се обърна в леглото, опитвайки се да прогони болезнените спомени. Сънят обаче отказваше да дойде. Чувстваше се неспокойна, сякаш нещо важно предстоеше да се случи. Необяснима тревога притискаше гърдите и стана и отиде до прозореца. Апартаментът се намираше на 20-ти етаж, предлагайки панорамна гледка към Южния парк и Витуша. В далечината светлините на кварталите в подножието на планината контрастираха с лукса на квартала, в който живееше постоянно напомняне за неравенствата в София. Беше почти 1 часа през нощта, когато Лилия най-накрая успя да заспи, но сънят й беше неспокоен, изпълнен с объркани сънища, в които баща й се превръщаше в непознат със студен поглед. На следващия ден се събуди от звука на настоятелно звънящия телефон в хола. Излезе от стаята си и завари Моника да отговаря на обаждането. Да, господин Маринов. Разбирам. Ще й кажа, ни говореше детегледачката с притеснено изражение. Когато затвори, тя забеляза Лилия, застанала в коридора. Беше баща ти. Няма да може да те заведе на училище днес. Имал е спешен случай в бижутерията. Лилия кимна без да показва изненада. Не беше първото нарушено обещание, нито щеше да е последното. Отивам да се оправя, каза просто и се върна в стаята си. Докато се приготвяше за училище, момичето мислеше за Елена. Днес беше петък, денят, в който чистачката винаги носеше морковена торта с шоколадова глазура, любимата на Лилия. Може би след училище щеше да успее да убеди Моника да я заведе до бижутерията. Идеята предизвика малка усмивка на лицето и в училище Лилия беше известна като тиха и ученолюбива ученичка. Нямаше много приятели, само няколко съученици, с които разговаряше от време на време. Другите ученици, деца на също толкова заможни семейства, я намираха за странна заради нейната простота и липса на интерес към последните модни тенденции или джаджи. По време на междучасието седна сама на една пейка в двора, наблюдавайки другите ученици. Учителката й Десислава Ангелова се приближи дискретно. Всичко наред ли е, Лилия? Изглеждаш разсеяна днес, коментира учителката, жена на 40 години, която винаги проявяваше искрена загриженост към учениците си. Добре съм, госпожо. Просто съм малко уморена. Десислава изучаваше лицето на ученичката за момент. Познаваше добре този израз, беше същият, който виждаше у много деца от богати семейства в квартала. Самота, маскирана като независимост. Не знаеш ли? Лилия, понякога помага да говориш за това, което ни тревожи, предложи нежно тя. Момичето се поколеба, доверяваше се на Десислава, но не знаеше как да обясни празнотата, която чувстваше, постоянното усещане, че е невидима за хората, които би трябвало да я обичат най-много. Просто баща ми винаги е зает, а майка ми е далеч, каза накрая, свивайки рамене, сякаш се опитваше да омаловажи значението на тези отсъствия. Десислава седна до нея. Сигурно е трудно, но имам баба Елена, коментира Лилия с лека усмивка. Тя работи в бижутерията на баща ми. Тя винаги има време за мен. Хубаво е да имаш такъв човек, отговори Десислава, забелязвайки как лицето на момичето светва. Когато споменава чистачката след училище, както Лилия беше планирала, успя да убеди Моника да я заведе до бижутерията. Когато пристигнаха обаче, се натъкнаха на неочаквана гледка полицейски коли, паркирани пред заведението, полицейски ленти и малка група любопитни, събрали се на тротуара. Ти какво е станало? Попита Лилия, усещайки как сърцето й се ускорява. Моника хвана здраво ръката на момичето. Не знам, но мисля, че е по-добре да не се приближаваме. Но баща ми е вътре. И баба Елена също. Лилия се опита да се освободи, а паниката растеше в гърдите и в този момент видя баща си на входа на бижутерията да разговаря с двама полицаи. Радослав жестикулираше енергично, лицето му беше изкривено в израз на възмущение, който Лилия никога не беше виждала преди. Когато Радослав забеляза присъствието на дъщеря си, изражението му се промени мигновено. Каза нещо на полицаите и бързо тръгна към Лилия и Моника. Какво правите тук? Попита с напрегнат глас. Лилия искаше да ви види, обясни Моника, видимо притеснена. Не знаехме, че има някакъв проблем. И тате, какво стана? Къде е баба Елена? Момичето гледаше тревожно зад него. Към вътрешността на магазина Радослав си пое дълбоко дъх, преди да отговори, навеждайки се, за да бъде на нейната височина. Имаше нещо странно в очите му, пресметлив блясък, който не съответстваше на израза на загриженост, който се опитваше да поддържа. Лилия, случи се нещо много сериозно. Някой е откраднал ценни бижута от магазина. Полицията разследва. Но баба Елена, тя добре ли е?
Тежко мълчание последва въпроса. Радослав отклони поглед за миг, сякаш подреждаше мислите си. Елена, полицията я отведе, за да й зададат няколко въпроса, не я каза накрая. Нем защо? Гласът на Лилия прозвуча почти като шепот. Има доказателства, които предполагат, че тя може да е замесена в изчезването на бижутата. Момичето отстъпи крачка назад, сякаш я бяха ударили. Не, баба Елена никога не би направила това. Тя е добра, тате. Ти го знаеш? Радослав хвърли значителен поглед към Моника. Заведи я вкъщи. Сега не е място за нея. Не. Искам да видя баба Елена. Тя не е откраднала нищо. Лилия започна да плаче, опитвайки се да се освободи от ръката на Моника. Лилия, стига! Гласът на Радослав прозвуча по-строго, отколкото възнамеряваше. Прибирай се вкъщи. Това е работа за възрастни. Нещо в тона на баща и накара Лилия да спре. Не беше само властност, имаше нещо повече, нещо, което не можеше да определи напълно, но което я плашеше. По пътя към апартамента момичето мълчеше, а сълзи се стичаха тихо по лицето й. Моника се опита да я утеши, казвайки, че със сигурност всичко ще се изясни, че понякога външният вид лъже. Баба Елена не е откраднала нищо, повтаряше Лилия като мантра. Тя не би го направила. Тази нощ беше най-дългата в живота на Лилия. Отказа да вечеря и се заключи в стаята си, прегърнала плюшеното мече, подарено от Елена, опитвайки се да осмисли случилото се. Детският й ум не можеше да си представи сценарий, в който милата възрастна жена, която й разказваше истории и носеше домашни сладкиши, може да бъде крадец. Към полунощ чу как входната врата се отваря, баща й се беше прибрал. Тихо Лилия излезе от стаята си и се приближи до коридора, откъдето можеше да чуе Радослав да разговаря с Моника в хола. Как е тя? Попита той с уморен глас. Зле. Не искаше да яде, не искаше да говори. Убедена е, че е станала някаква грешка с баба Елена. Ще го преодолее, каза Радослав сухо. Децата бързо забравят. Господин Маринов, ако позволите, Лилия и баба Елена бяха много близки. Може би ще е добре да й обясните ситуацията по-спокойно, когато е по-уравновесена. Последва пауза. Преди Радослав да отговори, оценявам загрижеността ви. Моника, но знам как да се справя с дъщеря си. Може да се прибирате. Утре ще говорим за следващите дни. След като Моника си тръгна, Лилия изчака няколко минути, преди да се приближи до хола. Намери баща си седнал на дивана с чаша уиски в ръка, а погледът му беше изгубен в хоризонта на града, който се простираше отвъд панорамните прозорци. Тате? Повика го колебливо. Радослав се обърна изненадан. Мислех, че спиш. Баба Елена в затвора ли е? Той въздъхна дълбоко. Да, Лилия. Задържана е за разследване. Но тя не е направила нищо. Как можеш да си толкова сигурна? Тонът на Радослав беше почти предизвикателен, защото я познавам. Баба Елена никога не би откраднала нищо от никого. Доказателствата говорят друго, дъще. Намерихме ценни бижута в чантата й. Системата за сигурност е била деактивирана с кода, който само тя и аз знаехме. Има записи от камерите, които я показват да рови в сейфа, когато е мислила, че никой не я гледа. Всяка дума беше като удар с нож за Лилия. Нищо от това нямаше смисъл. Грешиш. Трябва да грешиш? Стига, Лилия. Радослав повише тон, ставайки рязко. А ти си само дете. Не разбираш как работи светът. Понякога хората, на които вярваме, ни разочароват. Очите на момичето отново се напълниха с сълзи. Както ти и мама правите с мен всеки ден, фразата удари Радослав като физически удар. Той отстъпи, за момент останал без думи. Отивай да спиш, Лилия, каза накрая с контролиран глас. Утре ще си по-спокойна и ще можем да поговорим по-добре. Искам да видя баба Елена, настоя момичето. Невъзможно. Тя е в ареста и не приема посетители. Тогава ще говоря с полицията. Ще им кажа, че е невинна. Нещо опасно проблесна в очите на Радослав. Той се приближи до дъщеря си, навеждайки се, за да я погледне право в очите. Слушай ме добре. Лилия, каза с нисък, но твърд глас. Няма да говориш с никого за това. Разбра ли? Това е сериозен въпрос за възрастни. Ти си твърде малка, за да разбереш последствията. Ако се намесиш, само ще влушиш нещата за Елена. Заплашителният тон в гласа на баща й накара Лилия да отстъпи. Никога не го беше виждала такъв, имаше нещо плашещо в изражението му, нещо студено и пресметливо, което не съответстваше на образа, който имаше за него. А сега отивай да спиш, нареди Радослав, изправяйки се. И помни какво ти казах. Трепереща Лилия се върна в стаята си. Легнала в леглото с плюшеното мече, притиснато към гърдите й, тя взе решение. Без значение какво казва баща Бисю, без значение дали е само дете, щеше да открие истината и да помогне на Елена. Чистачката винаги беше до нея. Когато имаше нужда, сега беше нейн ред да се отплати. Това, което Лилия не знаеше, беше, че действията й през следващите дни щяха напълно да променят хода на много животи, включително и на нейния собствен.
10-годишното момиче се канеше да поеме на пътешествие, което щеше да изпита смелостта, лоялността и разбирането и за значението на думата семейство. Първо районно управление беше стара триетажна сграда с олющена боя и постоянно движение на полицаи и цивилни. Лилия никога не беше била на такова място. Тя държеше здраво ръката на Десислава Ангелова, учителката си, докато изкачваше изтърканите стъпала на входа. Да убеди Десислава да я придружи не беше лесно. На сутринта след задържането на Елена, Лилия беше потърсила учителката си преди началото на часовете, очите й все още червени от плач. «Имам нужда от помощта ви», каза с пресекващ глас. Баба Елена, жената, която работи в бижутерията на баща ми, беше арестувана вчера. Казват, че е крала, но аз знам, че не е вярно. Десислава слушаше внимателно, докато Лилия разказваше за приятелството си с чистачката, за това колко е невъзможно Елена да е извършила такова престъпление. «Баща ми не ми позволява да я видям», заключи момичето. «Но трябва да говоря с нея, трябва да й кажа, че й вярвам. Можете ли да ме заведете до управлението? Моля ви». Учителката се поколеба, осъзнавайки усложненията, които такова действие можеше да предизвика. «Лилия, не мога просто да те заведа без разрешението на баща ти. Той е твой законен настойник. Но баба Елена също е важна за мен». Сълзите отново бликнаха. «Тя е сама, госпожо. Няма семейство в София. Никой, който да я защити». Искреното отчаяние на момичето в крайна сметка убеди Десислава. След часовете този петък, вместо да предаде Лилия на Моника, както обикновенно, учителката информира детегледачката, че ученичката й е необходима за специален проект и ще я заведе вкъщи по-късно. И сега бяха тук, пред инспектор Павел Георгиев, мъж на средна възраст с дълбоки сенки под очите и вид на вечна умора. «Да видим дали съм разбрал правилно», каза той, наблюдавайки необичайната двойка пред себе си, момиче в училищна униформа и жена, която се беше представила като нейна учителка. «Ти си дъщеря на Радослав Маринов, бижутерът, и искаш да посетиш Елена Петрова?» Служителката, обвинена в кражба на бижута от магазина на баща ти. «Да, господине», ти, отговори Лилия, държейки брадичката си вдигната. «Баба Елена е моя приятелка и знам, че е невинна». Инспекторът размени поглед с Десислава, която изглеждаше притеснена, но решена да подкрепи ученичката си. «Момиче, баща ти знае ли, че си тук?» Лилия се поколеба за момент. «Не, господине. Той нямаше да ме пусне. А вие, госпожо учителко, не мислите ли, че се поставяте в сложна ситуация?» Десислава си пое дълбоко дъх преди да отговори. «Вероятно да, инспекторе. Но това момиче е убедено в невинността на госпожа Петрова и вярвам, че има право да я посети. Аз съм тук, за да гарантирам нейната безопасност». Инспекторът се облегна на стола си, обмисляйки ситуацията. Познаваше Радослав Маринов не лично, а по репутация. Бизнесменът беше важна фигура в софийското общество с политически връзки и влияние. Вероятно щеше да бъде бесен, когато разбере, че дъщеря му е тук. От друга страна, момичето изглеждаше искрено разтревожено. А Елена Петрова от пристигането си поддържаше мълчаливо достоинство, което го интригуваше, за разлика от други задържани, които крещяха за своята невинност. Чистачката просто отричаше обвиненията спокойно, без драма или отчаяние, само дълбока тъга в очите. 5 минути, реши накрая. Не повече. И ще трябва и двете да подпишете документ, че сте дошли по собствено желание. Облегчението на лицето на Лилия беше незабавно. «Благодаря ви, господин инспектор». Павел стана и ги поведе по тесен коридор до малка стая, използвана за разпити и контролирани посещения. «Чакайте тук. Ще наредя да доведат госпожа Петрова». Когато вратата се отвори отново, Лилия едва позна Елена. Винаги безупречно подредената жена с коса, прибрана в перфектен кок и чиста униформа, сега изглеждаше сякаш е остаряла с десетилетие само за един ден. Сивите й коси бяха разпуснати и разрушени, дрехите й дисмачкани, лицето й белязано от дълбоки сенки. И все пак, когато видя Лилия, лицето й светна с усмивка, която разби сърцето на момичето. «Мое малко момиче, какво правиш тук?» Лилия се затича да я прегърне, без да се интересува от бдителния поглед на полицая, който стоеше на вратата. «Бабо Ели, знаех си, че не си направила нищо лошо. Казах на баща ми». Елена отвърна на прегръдката с сила, сякаш се страхуваше, че момичето може да изчезне всеки момент. Когато най-накрая се разделиха, чистачката забеляза Десислава, застанала дискретно на няколко крачки. «Това е моята учителка», обясни Лилия. «Тя ми помогна да дойда». Елена кимна към учителката с мълчалива благодарност в погледа. «Благодаря ви, че се грижите за нея». Десислава само се усмихна леко, оставяйки ги да имат своя момент. «Бабо Ели, защо казват, че си крала?» Всички знаят, че никога не би направила това. Чистачката въздъхна дълбоко.
Не знам, скъпа. Вчера сутринта, когато пристигнах на работа, намерих задната врата отворена и магазина целият разхвърлян. Преди да успея да разбера какво се случва, баща ти пристигна с полицията. И какво стана после? Претърсиха чантата ми и намериха бижута в нея. Бижута, които никога не бях виждала, Лилия. Кълна се в живота си. Вярвам ви, каза момичето твърдо, държейки набръчканите ръце на Елена между своите. Чистачката се усмихна тъжно. Благодаря ти, ангелче майо, но не знам дали това ще е достатъчно. Ще докажем, че сте невинна. Ще говоря с баща ми отново, ще го накарам да разбере. Елена поклати глава. Лилия, слушай, не трябва да се замесваш в това. Прекалено е сложно за момиче на твоята възраст, но вие винаги сте се грижили за мен. Сега е мой ред да помогна. Най-добрият начин да ми помогнеш е като се грижиш за себе си. Обещай ми, че няма да правиш нищо опасно или нещо, което може да ядоса баща ти. Преди Лилия да успее да отговори, полицаят на вратата се намеси. Времето изтече. Само още минута, моля ви, я помоли Елена, като отчаянието за миг пролича в контролирания й глас. Мъжът се поколеба, но кимна неохотно. Елена се обърна отново към Лилия, хващайки лицето й между дланите си. Обещай ми, че ще се пазиш, мое малко момиче, че няма да се забъркваш в неприятности заради мен. Лилия кимна, но очите й казваха друго. Скоро ще излезете от тук, бабо Ели. Обещавам. Когато излязоха от управлението, Лилия беше странно спокойна. Първоначалният шок от вида на Елена в тази ситуация беше отстъпил място на тиха решителност. Благодаря ви, че ме доведохте, госпожо, и каза тя, докато вървяха към стоянката за таксита. Десислава изучаваше изражението на ученичката, притеснена от внезапното й спокойствие. Какво мислиш да правиш, Лилия? Нищо, ти отговори твърде бързо. Просто искам да се прибера. Учителката не й повярва и за секунда, но реши да не настоява. Ще те заведа направо вкъщи. Баща ти сигурно вече се притеснява. В таксито Лилия мълчеше, гледайки през прозореца как градът преминава като размазано петно. Умът и работеше трескаво, обработвайки всичко, което Елена беше казала. Нещо не се връзваше. Как бижутата са се озовали в чантата на чистачката? Кой би имал достъп до магазина преди Елена да пристигне? Кой би се облагодетелствал от тази ситуация? Когато пристигнаха пред луксозната сграда, в която живееше Лилия, изненада Десислава с внезапна прегръдка. Благодаря ви отново, госпожо. Вие сте единственият възрастен, освен баба Елена, който наистина ме слуша. Десислава усети стягане в гърдите. Ако имаш нужда да поговориш, аз съм тук, Лилия. Можеш да ми се обадиш по всяко време. Докато се изкачваше с асансьора към мезонета, Лилия знаеше, че баща й вероятно ще бъде бесен, когато разбере къде е била, но това сега нямаше значение. Имаше мисия да открие какво наистина се е случило в бижутерията. Апартаментът беше празен, когато пристигна. На масата в трапезарията намери набързо написана бележка. Трябваше да изляза, за да реша въпроси в бижутерията. Моника ще дойде по-късно. Има храна в хладилника. Татко. Отсъствието на Радослав беше неочаквана благословия. Даваше на Лилия време да мисли, да планира следващата си стъпка. Отиде в стаята си и извади изпод леглото малка украсена кутия, където пазеше своите съкровища с малки спомени и специални предмети. Сред тях беше сребърен ключ, който баща й беше забравил вкъщи преди месеци и който тя тайно беше запазила. Беше ключът от задната врата на бижутерията. Лилия знаеше, че това, което планира, е опасно и вероятно ще й навлече големи неприятности. Но образът на Елена, седнала в онази студена стая в управлението, доверяваща й се въпреки всичко, и даваше смелост, прибра ключа в джоба на училищната си униформа и отиде в стаята на баща си. Рядко влизаше там, беше почти забранена територия, но сега се нуждаеше от улики от всичко, което би могло да помогне да разбере какво наистина се е случило. Стаята на Радослав беше безлично подредена, като луксозна хотелска стая. На нощното шкафче намери таблета, който баща й винаги използваше. Опита се да го включи, но беше защитен с парола. На шкафчето имаше само скъп часовник, книга за финансови инвестиции, която изглеждаше никога не е била отваряна, и рамка с стара семейна снимка, Радослав, Кристина и Лилия, всички усмихнати пред камерата на фона на храм-паметника Свети Александър Невски. Чекмеджето на нощното шкафче беше заключено, както и това на гардероба. Разочарована, Лилия насочи вниманието си към банята в спалнята. На мивката намери шишенца с лекарства за тревожност и за сън. Баща й никога не беше споменавал за здравословни проблеми, напротив, винаги се хвалеше с отличната си физическа форма. В кошчето за буклук в банята забеляза скъсани парчета хартия. Любопитна събра фрагментите и се опита да ги сглоби на леглото. Бяха банкови извлечения и дори с липсващи части Лилия можеше да види тревожни числа в червено. Още по-обезпокоително откритие дойде, когато отвори шкафчето в банята, търсейки още улики. Скрита зад шишенца с афтършейф намери малък кожен кълъф. Вътре имаше визитка с името Виктор Василев и телефонен номер.
написан на ръка на гърба. Името не означаваше нищо за Лилия, но нещо в тази визитка я обезпокои. Защо баща й ще крие нечий контакт в банята? Чу как входната врата се отваря. Бързо върна всичко по местата му и излезе от стаята на баща си. Беше Моника, носеща торби с покупки. Здравей, Лилия! Как мина училище днес? Нормално, отговори момичето, опитвайки се да изглежда небрежно. Какво има в торбите? Баща ти помоли да купя някои неща за вечеря. Ще има важен гост. На кой? Не знам със сигурност. Мисля, че е свързано с застраховката на бижутерията, отговори Моника, отправяйки се към кухнята. Застраховка. Думата събуди нещо в ума на Лилия. Спомни си, че беше чула баща си да споменава преди седмици, че е увеличил стойността на застраховката на бижутерията. Тогава не беше обърнала много внимание, но сега, Моника, отивам да се изкъпя и после ще си напиша домашното, обяви тя, отправяйки се към стаята си. Веднъж сама, Лилия седна на леглото и мислено подреди това, което беше открила досега. Баща ди изглежда имаше финансови проблеми, имаше скрити лекарства за тревожност, тайно пазен мистериозен контакт и споменаване на застраховка. Всяко парче по-отделно не означаваше много, но заедно започваха да образуват обезпокоителна картина. Нощта настъпи бързо. Лилия чу баща си да се прибира, а малко след това звънецът извъня, вероятно въпросният важен гост. Реши, че трябва да чуе този разговор. Тихо излезе от стаята си и се позиционира в коридора, откъдето можеше да чуе гласове от трапезарията, без да бъде видяна. Процесът върви нормално, казваше непознат глас, вероятно на госта. С доказателствата, които имаме срещу служителката, застраховката трябва да бъде изплатена до няколко седмици. Отлично, отговори Радослав и Лилия се очуди на облегчения тон на баща си. Не изглеждаше като реакция на някой, който току-що е загубил ценни бижута и е открил предателството на доверена служителка. Въпреки това, продължи мъжът, сумата е по-малка от тази, която ти трябва, за да погасиш дълга си към Василев. Същото име от визитката, която беше намерила скрита. Знам, каза Радослав с напрегнат глас. Но ще ми даде време да реша останалото. Вече преговарям за продажбата на апартамента в Созопол. Радославе, разбираш ли сериозността на ситуацията, нали? Василев не е от кредиторите, които приемат закъснения. Да, повярвай ми, знам точно кой е Виктор Василев, отговори баща ти с горчивина, каквато Лилия никога не беше чувала преди. Но с плащането на застраховката мога поне да го успокоя за момента. А чистачката? Не се ли чувстваш зле, че я натопи? Последва дълга пауза. Лилия затаи дъх, сърцето й биеше толкова силно, че се страхуваше да не я чуят. Жалко е, но беше необходимо, отговори накрая Радослав. Елена е добър човек, но между нея и моето оцеляване нямах избор. Думите удариха Лилия като юмрук в стомаха. Собственият й баща признаваше, че умишлено е натопил Елена, чистачката беше в затвора за престъпление, което не беше извършила, престъпление, което самият Радослав беше организирал. Почувства как краката й омекват и трябваше да се подпре на стената, за да не падне. Тихи сълзи се стичаха по лицето й дя, докато ужасната истина се установяваше. Баща и човекът, който трябваше да я защитава и да я учи на ценности, беше унищожил живота на невинна жена, за да спаси собствената си кожа. В този момент нещо фундаментално се промени в Лилия. Сляпото възхищение, което все още изпитваше към баща си, въпреки недостатъците му като бащина фигура, се превърна в болезнено разбиране за това кой всъщност е Радослав Маринов. Тя се върна в стаята си мълчаливо, затвори вратата и седна на леглото, цялото й тяло трепереше, ключът от бижутерията изглеждаше тежък като олово в джоба й. Сега знаеше, че трябва да направи повече от просто разследване. Трябваше да намери конкретни доказателства за невинността на Елена и вината на баща си. 10-годишното момиче току-що беше поело товар, твърде тежък за малките й рамене, да предизвика собствения си баща в името на справедливостта, знаейки, че всяка грешна стъпка може да има опустошителни последици за всички замесени. Полумесецът осветяваше частично улиците на Лозенец, когато Лилия, облечена в тъмен суичърт с качулка, се измъкна крадешком от сградата, в която живееше. Нощният портиер Чичо Антон беше моментно разсеян от телевизионно предаване на малкия апарат, който държеше в будката, което позволи на момичето да мине незабелязано. Беше почти полунощ в събота. След като чу разговора между баща си и мистериозния гост, Лилия беше прекарала часове будна, планирайки следващата си стъпка. Радослав спеше дълбоко, подпомогнат от лекарствата, които дъщеря му беше открила в банята, а Моника си беше тръгнала след вечеря. Бижутерията се намираше на около 15 минути пеша от апартамента, разстояние, което Лилия познаваше добре, но което никога не беше изминавала сама толкова късно през нощта. Улиците на центъра,
Обикновено оживени, бяха по-тихи, въпреки че все още имаше хора, излизащи от ресторанти и барове, държейки качулката над главата си и вървейки решително, за да не изглежда изгубена или уязвима, момичето се опитваше да контролира страха. Планът беше прост, но рискован да влезе в бижутерията през задната врата, използвайки ключа, който беше запазила, да потърси всяко доказателство, което би могло да докаже невинността на Елена и вината на баща и па и да излезе без да бъде забелязана. Когато стигна до улица Съборна, Лилия забави крачка и наблюдава бижутерията отдалеч. Заведението беше тъмно, но полицейска кола, паркирана отпред, показваше, че районът все още се смята за местопрестъпление. Сърцето й се ускори. Не беше помислила за възможността за полицейско наблюдение. Отстъпи в една странична уличка и се опита да помисли. Може би можеше да влезе през алеята зад магазина. Имаше малък служебен вход, който водеше до тесен коридор, където се намираха контейнерите за буклук на търговските обекти. Следвайки този алтернативен маршрут, тя стигна до задната част на бижутерията без да бъде видяна. Служебната врата, боядисана в дискретно сиво, изглеждаше непроменена. Нямаше полицейски ленти или индикация, че е била включена в разследването. С треперещи ръце Лилия извади ключа от джоба си и го пъхна в ключалката. За нейно облегчение той пасна перфектно и се завъртя без усилие. Вратата се отвори с леко скърцане. Вътрешността на служебната зона беше напълно тъмна. Лилия включи фенерчето на малкия мобилен телефон, който беше взела със себе си, базов модел, който Радослав й беше дал за спешни случаи. Иронията на ситуацията не й обягна. Това определено беше спешен случай, но не от вида, който баща й си беше представил. Лъчът светлина разкри малкото пространство, където Елена обикновено съхраняваше почистващите си материали. Всичко изглеждаше недокоснато. Препаратите, подредени на рафтовете, резервната униформа, закачена на кука, дори малкото старо радио, което чистачката използваше за да слуша музика, докато работи. Лилия усети буца в гърлото си. Този кът на магазина носеше същността на Елена. Семпъл, подреден, уютен въпреки простотата си. Придвижвайки се внимателно, за да не вдига шум, момичето стигна до основната част на бижутерията. За разлика от служебната зона, тази част показваше ясни признаци на безредие. Счупени витрини, стъклени парчета по пода, обърнати чекмеджета, сцената изглеждаше убедителна, насилствен и прибързан грабеж, но нещо привлече вниманието на Лилия. Нямаше следи от взлом по вратите или прозорците, как някой би влязъл без да остави следи. Тогава си спомни думите, които беше чула в разговора между баща си и посетителя. С доказателствата, които имаме срещу служителката, какви ли биха били тези доказателства, освен бижутата, уж намерени в чантата на Елена? Лилия се насочи към кабинета на Радослав в задната част на магазина. Вратата не беше заключена, което й се стори странно. Вътрешността на кабинета изглеждаше относително недокосната в сравнение с останалата част от бижутерията. Тъмното дървено бюро, рафтовете с счетоводни книги, малкият вграден сейф в стената, всичко си беше на мястото. Приближи се до компютъра на бюрото. Беше изключен и дори да успееше да го включи, вероятно щеше да бъде защитен с парола. Започна да отваря чекмеджетата, търсейки нещо, каквото и да е, което би могло да помогне на Елена Ясикя. Третото чекмедже намери папка с етикет за застраховка. Вътре имаше документи от застрахователната компания, включително на скоро актуализираната полица. Както беше подозирала, сумата беше значително увеличена няколко месеца по-рано от 2 на 5 милиона лева. Докато прелистваше документите, на пода падна плик. Вътре намери снимки на Елена. Елена пристига в бижутерията, Елена чисти витрините, Елена разговаря с клиенти. Снимките изглеждаха направени без тя да знае в различни дни. Защо баща й ще има такива снимки? Отговорът дойде като светкавица, те бяха част от плана. Той беше документирал редовното присъствие на Елена, създавайки доказателства, за да я използва като изкупителна жертва. На Лилия й се догади, но се насили да продължи да търси. В дъното на същото чекмедже намери малък и дискретен бележник. Първите страници съдържаха записи на рутинни продажби и покупки, но на последните имаше нещо различно. Списък с уебсайтове за онлайн залагания, заедно с потребителски имена и пароли. Прелиствайки нататък, намери обезпокоителни записи: "Ни загубих 50 000 на покер днес, трябва да ги възстановя утре. Заем отказан от банката, трети отказ този месец, заложих Ролекса, взех само 30 000. Установен контакт с ВВГ. Отпуснат заем от 1,5 милиона. Лихвите са огромни, но няма алтернатива. Записките ставаха все по-отчаяни. Последната, датирана само 3 седмици по-рано, гласеше: ВВ. Заплаши семейството ми? Имам 2 седмици да платя. Планът с застраховката е единственият изход." Лилия седна на стола на баща си, опитвайки се да осмисли това,
което току-що беше открила. Баща й не беше просто бизнесмен в финансови затруднения. Беше компулсивен комарджия, който беше натрупал огромни дългове и сега беше готов да унищожи живота на невинна жена, за да се спаси. Шумът от паркираща отвън кола я стресна, бързо взе телефона си и снима най-важните страници от бележника за страхователната полица и снимките на Елена. Не беше неопровержимо доказателство за невинността на чистачката, но беше начало доказателства, че баща й е имал мотив да симулира грабежа. Върна всичко на мястото му и тък му се канеше да излезе, когато забеляза нещо необичайно въгъла на стаята. Малката камера за наблюдение, която обикновено беше насочена към вратата на кабинета, беше обърната към стената. За момент си помисли да я намести, но после разбра. Баща й сигурно я беше изключил или пренасочил преди да изпълни плана си. Ако можеше да получи достъп до записите преди предполагаемия грабеж, звукът от приближаващи се стъпки я накара да замръзне. Някой беше влязъл в бижутерията, бързо изключи фенерчето на телефона и се скри под бюрото. Само бърза проверка, казваше мъжки глас, който Лилия не разпозна. Инспекторът иска да е сигурен, че не сме пропуснали нищо. Разбирам, но мислех, че експертизата вече е приключила, че отговори втори глас. Стандартна процедура. Случаят получи повече внимание, отколкото очаквахме. Тази чистачка има доста хора, които я защитават в социалните мрежи. Лилия затаи дъх. Елена беше обсъждана публично. Хората поставяха под въпрос официалната версия. Тук наистина всичко е обърнато, коментира първият мъж. Изглежда старата е знаела какво търси. Според собственика са откраднати бижута на стойност на 3 милиона. И всичко ли са намерили в дома й? Последва пауза. И всъщност не. Само няколко по-малки бижута бяха в чантата й, останалото все още не се е появило. Мъжете, които Лилия предположи, че са полицаи, продължиха да инспектират основната част на магазина. Тя остана неподвижна, сърцето й биеше толкова силно, че се страхуваше да не я чуят. Да проверим и кабинета, каза един от тях и Лилия усети как паниката нараства. Този момент обаче се случи нещо неочаквано. Пронизителна аларма започна да звучи на улицата, карайки мъжете да подскочат. Какво по дяволите? Изглежда идва от съседната бижутерия, ди каза другият. Да отидем да видим. Може да е свързано. Стъпките бързо се отдалечиха. Лилия изчака няколко секунди преди да излезе от скривалището си, трепереща от адреналин. Знаеше, че има само няколко мига преди да се върнат. Бързо и тихо се насочи към задната врата, през която беше влязла. Веднъж извън сградата, тя хукна по алеята, държейки се в сенките, докато не се отдалечи на няколко пресечки. Едва когато стигна до пешеходната зона на булевард Витуша, където имаше повече хора, разхождащи се въпреки късния час, си позволи да забави темпото. Цялото й тяло трепереше, смесица от страх, шок и странно чувство на триумф. Беше успяла, имаше доказателства или поне улики, че Елена е била несправедливо обвинена. Но какво да прави с тази информация? Кой би повярвал на 10-годишно момиче, обвиняващо собствения си баща? Вървейки обратно към дома, Лилия мислеше трескаво. Нуждаеше се от доверен възрастен, някой, който да я вземе на сериозно. Майка й беше изключена. Дори да успееше да говори с Кристина, съмняваше се, че ще й пука достатъчно, за да се замеси. Моника беше твърде лоялна на баща й. Учителите, с изключение на Десислава, почти не я познаваха. Десислава, учителката вече беше показала, че я е грижа, като я заведе в управлението. Може би можеше да й се довери още веднъж. Пристигна пред сградата си около 1 часа през нощта. Чичо Антон, портиерът, сега беше напълно буден и забеляза пристигането й. Момиче Лилия, какво правиш на улицата по това време? Попита той, искрено загрижен. Лилия не беше подготвена за въпроса. Аз не можех да заспя и слязох да се поразходя малко в парка. Импровизира. Не казвайте на баща ми, моля ви. Ще се ядоса. Чичо Антон изглеждаше раздвоен между задължението да докладва и състраданието към момичето, което винаги се беше отнасяло с него любезно, за разлика от много жители на луксозната сграда. Тя следващия път ме предупреди, да, опасно е за младо момиче да се разхожда само толкова късно. Обещавам, каза Лилия, облегчена, че той не настоява по въпроса. Качи се с асансьора, молейки се баща и все още да спи. За нейно облегчение апартаментът беше точно както го беше оставила, тих и тъмен, с изключение на меката светлина от нощната лампа в хола, която винаги оставаше включена през нощта. На пръсти се насочи към стаята си и затвори вратата тихо. Едва тогава си позволи да диша нормално, извади телефона от джоба си и провери снимките, които беше направила. Въпреки че качеството не беше отлично поради слабата светлина, записките в бележника на Радослав бяха четливи. Доказателствата за плана на баща й бяха там, заснети дигитално. Но преди да успее да реши следващата стъпка, чу звук, който смрази кръвта и дръжката на вратата й се въртеше. Бързо скри телефона под възглавницата, скочи в леглото, все още облечена,
Дръпна одеялото до брадичката си и се престори на заспала, вратата се отвори тихо. През процепа на очите си Лилия видя силуета на баща си, застанал на входа. Радослав остана там няколко мига, наблюдавайки я преди да затвори вратата отново. Сърцето на Лилия биеше лудо. Защо баща й беше дошъл да я провери посред нощ? Дали беше забелязал отсъствието й? Дали се беше усъмнил? С буца в гърлото тя осъзна, че е замесена в нещо много по-голямо и по-опасно, отколкото си беше представила първоначално. Не беше просто въпрос на доказване на невинността на Елена, тя директно предизвикваше баща си, човек, който вече беше показал, че е способен да пожертва невинна жена, за да се спаси. Решителността й обаче само нарасна. Ако баща й можеше да бъде достатъчно жесток, за да унищожи живота на Елена, то Лилия щеше да бъде достатъчно смела, за да го спре. Без значение каква е личната цена, в неделя сутринта Радослав изглеждаше странно нежен. Приготви палачинки за закуска, нещо, което не беше правил от години, и предложи да прекарат деня заедно. Можем да отидем на кино, после на вечеря. Какво ще кажеш? Попита с усмивка, която не достигаше до очите му. Лилия, преструвайки се на нормална, се съгласи. Чувстваше се като актриса на сцена, играеща ролята на безгрижна дъщеря, докато наблюдаваше всяко движение на баща си с нови очи. Тате, как е баба Елена? Попита небрежно, докато ядеше палачинките си. Кратък проблясък на напрежение премина през лицето на Радослав, преди той да възстанови изражението си. Все още е задържана, скъпа. Процесът тече. Ами ако е невинна? Ако някой друг е откраднал бижутата? Радослав остави вилицата си, изучавайки дъщеря си с обезпокоителна интензивност. Защо мислиш така? Лилия свира мене, опитвайки се да изглежда детинска и наивна. Баба Елена винаги е била толкова добра с мен, не мога да си я представя да направи такова нещо. Хората не винаги са това, което изглеждат, Лилия. Понякога тези, на които най-много вярваме, са първите, които ни предават. Иронията на твърдението, идващо от него, почти накара Лилия да се задави с портокаловия сок. Като мама? Рискува тя, опипвайки почвата. Сянка премина през лицето на Радослав. Майка ти не ни е предала. Просто имаше нужда от пространство. Както ти имаш нужда от пари? Думите се изплъзнаха преди да успее да ги спре. Радослав замръзна. Какво каза? Паника праниза Лилия. Беше отишла твърде далеч. Нищо. Просто чухте да говориш, че бизнесът е труден напоследък. Баща я изучава дълго, сякаш се опитваше да прозре душата й. Кой е говорил с теб за моя бизнес? Никой. Аз просто... Телефонът на Радослав извъня, прекъсвайки напрегнатия момент. Той отговори, без да сваля очи от Лилия. Ало? Да, ще говоря с него днес. Не, документацията за застраховката е готова. Да, разбирам спешността. Докато баща й говореше по телефона, Лилия се възползва от възможността да се измъкне от масата, твърдейки, че трябва да се оправи за разходката. Веднъж в стаята си затвори вратата и си пое дълбоко дъх, опитвайки се да успокои ускореното си сърце. Беше постъпила непредпазливо, почти разкривайки, че знае повече отколкото трябва. Трябваше да бъде по-внимателна. Баща й ти не беше глупав. Ако започнеше да подозира, целият ти план да помогне на Елена щеше да бъде изложен на риск. Взе телефона, скрит под възглавницата, и изпрати съобщение на Десислава. Госпожо, трябва да говоря с вас спешно. За баба Елена е. Имам доказателства, че е невинна. Докато чакаше отговор, Лилия погледна през прозореца към синьото небе над София, контрастиращо с надигащата се буря, която оформяше все по-високи вълни в далечното море. Буря се задаваше както буквално, така и метафорично. Телефонът извибрира с отговора на Десислава. Не можем да се видим утре след часовете. Внимавай, Лилия, внимавай. Момичето знаеше, че ще й трябва повече от това. Щеше да й трябва смелост, решителност и преди всичко силата да се изправи срещу собствения си баща, мъжът, когото въпреки всичко все още обичаше. Учителската стая в училище Звезда на утрешния ден беше почти празна в този понеделник след обед. Десислава Ангелова гледаше през прозореца, наблюдавайки ситния дъжд, който валеше над училищния двор, докато чакаше Лилия. Съобщението, което беше получила предния ден, я беше разтревожило. Имам доказателства, че е невинна. Какво можеше да е открило 10-годишно момиче, което полицията не беше намерила? Вратата се отвори и Лилия влезе все още в училищна униформа с раница, преметната през едно рамо. Очите й бързо обходиха стаята, сякаш търсеха възможни свидетели. Сами смеше, уверия Десислава, посочвайки стол пред себе си. Моника мисли, че си на допълнителен час по математика. Лилия кимна, благодарна за дискретността на учителката. Седна и отвори раницата си, изваждайки мобилния телефон. Госпожо, трябва да ви покажа нещо. Но първо трябва да знам дали мога да ви се доверя напълно. Молбата, идваща от толкова малко дете със сериозност, която не съответстваше на възрастта й, накара Десислава да усети стягане в гърдите. Можеш да ми се довериш, Лилия?
Тук съм, за да помогна. Момичето изучава лицето на учителката си за няколко секунди преди да продължи. Баща ми е инсценирал всичко, не каза накрая, думите излизаха като болезнена изповед. Натопил е баба Елена, защото му трябват парите от застраховката. За да плати дългове, Десислава запази неутрално изражение, въпреки изненадата. Това е много сериозно обвинение. Какво те кара да мислиш така? В отговор Лилия отключи телефона и показа снимките, които беше направила в бижутерията. Една по една обясни какво е намерила, записките в бележника на Радослав, тайно направените снимки на Елена. Наскоро увеличената застрахователна полиция. Баща ми е пристрастен към хазарта, госпожо. Загубил е много пари и дължи на опасни хора. Чух го сам да признава, че е натопил баба Елена нарочно. Десислава разгледа доказателствата с нарастващо безпокойство. Записките особено бяха уличаващи. Имаше конкретни детайли, които дете не би могло да измисли. Имена на сайтове за залагания, суми, споменавания на отказани заеми. Как се здоби с тези снимки? Лилия? Попита тя, страхувайки се, че вече знае отговора. Момичето отклони поглед. Аз влязох в бижутерията в събота вечер. Имам ключ от задната врата. Какво си направила? Десислава не успя да скрие шока си. Лилия, това е било изключително опасно. Можеха да те хванат полицаите или по-лошо. Знам, призна момичето, но никой нямаше да ми повярва без доказателства. А баба Елена има нужда от помощ сега. Тя не заслужава да е в затвора за нещо, което не е направила. Десислава си пое дълбоко дъх, опитвайки се да подреди мислите си. Ситуацията беше по-сложна и опасна, отколкото си беше представила. В ръцете си държеше доказателства за престъпление, извършено от влиятелен мъж, получени по незаконен начин от непълнолетната му дъщеря. Мона, какво искаш да направя с това, Лилия? И можете да ги занесете в полицията. Те трябва да пуснат баба Елена. Та не е толкова просто. Тези доказателства, начинът по който са получени, ги прави недопустими в съда. И дори да не бяха, това е твоята дума срещу думата на баща ти, който е уважаван бизнесмен. Лицето на Лилия се сви от разочарование. Значи баба Елена ще остане в затвора завинаги? Това не е честно. Не, опита се да я успокои Десислава. Но трябва да бъдем умни как да процедираме. Импулсивните действия могат да влошат ситуацията. В този момент телефонът на Лилия извибрира. Беше съобщение от Моника. Чакам те на портала. Баща ти иска да се прибереш веднага, не трябва да тръгвам, каза тя, прибирайки телефона. Ще ми помогнете, нали? Десислава се поколеба само за секунда. Ще ти помогна, Лилия. Обещавам, но трябва да ми обещаеш, че няма да правиш повече нищо опасно или незаконно. Остави възрастните да решат това сега, но си обещай, Лилия, за твоя собствена безопасност. Неохотно момичето кимна. Добре, обещавам. Ще ми трябват тези снимки. Можеш ли да ми ги изпратиш? Лилия прехвърли изображенията на телефона на Десислава и след последен, изпълнен със значение поглед, излезе от учителската стая. Останала отново сама, Десислава съзерцаваше изображенията на телефона си. Ситуацията беше много по-сериозна от просто несправедливо обвинение срещу служителка. Имаше сложна схема за измама, дългове към лихвари, възможни заплахи и в центъра на всичко това 10-годишно дете, готово да се изправи срещу собствения си баща, защото вярва в това, което е правилно. Знаеше, че не може просто да занесе снимките в полицията, както беше предложила Лилия. Освен правния въпрос, съществуваше риск Радослав Маринов с връзките си да успее да потули случая. Нуждаеше се от професионална помощ. След няколко минути размисъл тя взе телефона и набра номер, който не беше използвала отдавна. Камене, Десислава Ангелова се обажда. Имам нужда от помощта ти по един сложен случай. Камен Паскалев беше стар колега от университета, който се беше превърнал в уважаван адвокат по наказателни дела. Ако имаше някой, който можеше да се ориентира в тази деликатна ситуация, това беше той. Междувременно Лилия влезе в колата, където я чакаше Моника. Детегледачката изглеждаше напрегната. Баща ти се обади 3 пъти да пита дали сме тръгнали вече, ги коментира тя, маневрирайки, за да излезе от паркинга на училището. Защо? Нещо станало ли е? Не знам със сигурност. Каза само, че трябва да говори с теб спешно. Пътят до апартамента беше мълчалив, а Лилия гледаше през прозореца как градът преминава като сиво размазано петно под дъжда, който сега валеше по-силно. Стомахът й беше свит от безпокойство. Дали баща й беше открил нахлуването й в бижутерията? Дали портиерът беше споменал нощното й излизане? Когато пристигнаха, завариха Радослав в хола, крачеш напред-назад като животно в клетка. Като видя Лилия, той спря рязко. Може да ни оставиш насаме, Моника, каза, без да сваля очи от дъщеря си. Когато детегледачката излезе, Радослав посочи дивана. Седни, Лилия, трябва да поговорим. Момичето се почини, запазвайки възможно най-неутрално изражение. Какво има, тате? Днес получих интересно обаждане. Започна той, все още прав, доминирайки пространството с височината си.
От Чичо Антон, нашия портиер. Сърцето на Лилия се ускори, но тя се насили да остане невъзмутима. И той спомена, че те е видял да се прибираш около 1 часа през нощта в събота срещу неделя. Каза, че си твърдяла, че си слязла да се разходиш в парка, защото не си можела да спиш. Радослав направи пауза, изучавайки реакцията на дъщеря си, което ме кара да се чудя, тъй като когато отидох да проверя стаята ти онази нощ, ти спеше дълбоко. Или поне така изглеждаше. Лилия усети как устата й пресъхва. Аз просто исках да подишам чист въздух. В един през нощта, сама по улиците на София. Тонът беше недоверчив. Не ме взимай за глупак, Лилия. Къде беше всъщност? Момичето се поколеба. Да излъже отново само щеше да влоши ситуацията, когато истината неизбежно излезеше наяве. От друга страна да признае, че е нахлула в бижутерията, щеше да бъде катастрофално. Да се бях притеснена за баба Елена, си каза накрая, избирайки полуистина. Не можех да спя, мислейки си как е затворена несправедливо. Несправедливо? Гласът на Радослав придоби опасен тон. Доказателствата срещу нея са съкрушителни. Лилия, доказателства, които ти си подхвърлил. Думите излязоха, преди да успее да ги спре. В стаята настъпи смъртоносна тишина. Радослав я гледаше с присвити очи, сякаш се опитваше да прозре през нея. За какво говориш? Попита накрая с нисък и контролиран глас. Лилия знаеше, че е преминала точка, от която няма връщане. Чухте, тате. Онази вечер, когато онзи мъж дойде на вечеря, говорихте за застраховката, за това как нарочно си натопил баба Елена. Лицето на Радослав видимо пребледня. За момент изглеждаше, че ще отрече, но после нещо се промени в изражението му, смесица от примирение и студен разчет. Подслушвала си я, каза той, не като въпрос, а като констатация, като не беше нарочно. Просто исках да знам кой е гостът. Радослав най-накрая седна, прокарвайки ръце през лицето си в жест на умора. Ти не разбираш, Лилия, не е толкова просто, колкото изглежда. Не, тогава ми обясни. Защо направи това на баба Елена? Тя винаги е била добра с нас, с мен. Та защото нямах избор. Внезапният изблик накара Лилия да се отдръпне на дивана. Мислиш ли, че исках да го направя? Мислиш ли, че се гордея, че стигнах до тук? За първи път от години Лилия видя баща си напълно уязвим, фасадата на уверен бизнесмен напълно срината. Той изглеждаше по-малък, по-стар, победен. Направих грешки, Лилия. Много грешки. Започнах да залагам, за да забравя проблемите с майка ти, за да облегча напрежението от бизнеса. В началото бяха малки залози, нищо сериозно. Но после започнах да губя и вместо да спра, залагах повече, за да си върна загубеното. Това е като болест, която те завладява. Изповедта, толкова неочаквана, остави Лилия за момент безмълвна. Когато се усетих, вече бях похарчил всичките ни спестявания. Започнах да използвам пари от бижутерията, ипотекирах апартамента в Созопол, продадох лодката, акциите, които имах. Нищо не беше достатъчно. Той направи пауза, погледът му изгубен в някаква далечна точка. Тогава срещнах Виктор Василев. Името накара Лилия да си спомни визитката, която беше намерила скрита в банята на Радослав. Василев дава пари на отчаяни хора, хора като мен, които вече са изчерпали всички законни възможности. Лихвите са убийствени, но когато потъваш, всяка дъска изглежда като спасение. Радослав се изсмя безрадостно. Проблемът е, че Василев не е от кредиторите, които приемат закъснения. Когато не успях да платя в уговорения срок, той започна да отправя заплахи. Какви заплахи? Радослав погледна директно дъщеря си с мрачно изражение. От вида, който не игнорираш, Лилия. Каза, че знае къде учиш, какъв е маршрутът на Моника с теб всеки ден. Каза, че ще е жалко, ако нещо се случи с единствената ми дъщеря. Лилия усети как тръпки преминават по гръбнака и чул. Заплашил е да ме нарани? Не се наложи да бъде изричен. Радослав стана отново неспокоен. Тогава осъзнах, че трябва да направя нещо драстично. Застраховката на бижутерията беше единствения възможен изход. 5 милиона лева щяха да решат дълга ми към Василев и да ми дадат малко въздух, за да възстановя бизнеса. Но защо баба Елена? Защо просто не симулира грабеж, без да обвиняваш никого? Защото застрахователната компания щеше да разследва изчерпателно. Нуждаех се от убедителен виновник, някой, който има достъп, познания и най-важното, който не може да се защити адекватно. Той спря, изглеждайки за момент засрамен. Елена беше очевидният избор. Без ресурси, без влиятелно семейство, без познания за съдебната система. И това е ужасно. Тате, каза Лилия, а в очите й се образуваха сълзи. Баба Елена ти вярваше. Тя работеше за нашето семейство от десетилетия. Мислиш ли, че не го знам? Гласът на Радослав се повиши отново. Мислиш ли, че не се чувствам като чудовище? Но какво трябваше да направя? Да оставя Василев да изпълни заплахите си? Можеше да потърсиш помощ. Да кажеш истината на полицията, на адвокат и да свърша в затвора, да загубя всичко, което съм изградил, да те оставя без баща, след като вече си почти без майка. Последвалото мълчание беше тежко наситено с противоречиви емоции.
Част от Лилия искаше да прегърне баща си, да го утеши, да му каже, че разбира мотивите му, дори и да не е съгласна с действията му. Друга част беше ужасена от лекотата, с която той оправдаваше унищожаването на живота на невинна жена. Вече няма връщане назад. Лилия, каза накрая Радослав, процесът срещу Елена е в ход. Скоро застраховката ще бъде изплатена. Тогава ще мога да й помогна дискретно, да й осигуря добър адвокат, може би дори да уредя да бъде оправдана поради липса на доказателства. След като прекара месеци в затвора, след като репутацията й бъде унищожена, Радослав не отговори, но това е грешно, тате. Ти го знаеш. Понякога в живота няма правилни избори, а само необходими. Той се приближи, навеждайки се, за да бъде на нивото на очите на дъщеря си. Сега трябва да ми обещаеш нещо, Лилия. Обещай ми, че няма да говориш за това с никого. Ако някой разбере истината, няма да мога да те защитя от Василев. Прикритата заплаха в гласа на баща й не обягна на Лилия. Не беше само опит да я защити, беше и начин да я накара да мълчи. Искаш от мен да лъжа? Да бъда съучастник в несправедливост? Искам от теб да бъдеш разумна. Да разбереш, че реалният свят не е черно-бял като в учебниците по история, които четеш в училище. Понякога добри хора правят лоши неща по разбираеми причини. Лилия изучаваше лицето на баща си, уморените очи, новите бръчки, които сякаш се бяха появили за една нощ, изражението на човек притиснат въгъла от собствените си избори. Въпреки всичко, тя все още го обичаше. Все още си спомняше бащата, който я водеше в парка в неделя, който й четеше приказки преди лягане, който я научи да кара колело. Не обещай. Лилия, настоя Радослав, обещавам, каза накрая, знаейки, че е лъжа. Не можеше да бъде съучастник в несправедливост, дори това да означаваше да предизвика собствения си баща. Радослав изглеждаше моментно облегчен, той се изправи, възвръщайки част от самообладанието си. Добре, много добре, сега отивай в стаята си. Трябва да проведа няколко разговора. Когато Лилия излезе от хола, усети тежестта на решението си върху раменете си. Имаше доказателства срещу баща си, доказателства, които беше споделила с Десислава. Процесът беше задвижен и нямаше връщане назад. В стаята си седна на леглото и прегърна плюшеното мече, подарено от Елена. Баща й беше в опасност, заплашван от опасен лихвар на ръба на финансова разруха. Елена беше в опасност, затворена несправедливо, животът й унищожен от престъпление, което не беше извършила, а тя, Лилия, беше в центъра на този кръстосан огън, опитвайки се да направи това, което е правилно, без да унищожи напълно вече крехкото си семейство. Взе телефона, колебаейки се какво да прави. Беше обещала на Десислава, че няма да предприема повече рисковани действия. Току-що беше обещала на баща си, че няма да каже на никого истината, но също така беше обещала на себе си, че ще помогне на Елена, че няма да позволи невинна жена да плаща за грешките на баща и Лис. Треперещи ръце написа съобщение на Десислава. На баща ми призна, каза, че е натопил баба Елена заради дългове към лихвар на име Виктор Василев. Страх ме е, госпожо. От другата страна на града, в кантората на Камен Паскалев, Десислава Ангелова разглеждаше снимките, направени от Лилия заедно с адвоката, когато телефонът й извибрира. Като прочете съобщението, лицето й пребледня. Имаме по-сериозен проблем, отколкото си мислехме, каза тя, показвайки екрана на Камен. Адвокатът прочете съобщението и се намръщи. Виктор Василев. Това променя всичко. Познаваш ли го? Не лично, но познавам репутацията му. Той е един от най-опасните лихвари в София. Ако Маринов наистина е замесен с него, момичето може да е в реална опасност. Десислава усети как я побиват тръпки. Какво правим? Трябва да действаме бързо. Ще се свържа с някои контакти в прокуратурата. Дикамен взе телефона, а ти трябва да се увериш, че Лилия е в безопасност. Ако Маринов заподозре, че тя е на път да го издаде, не се наложи да довършва изречението. Десислава вече пишеше отговор. Лилия не прави нищо. Сега съм с адвокат. Ще решим това по законен път. Моля те, внимавай и не се конфронтирай с баща си отново. Докато чакаше отговор, Десислава не можеше да спре да мисли за опасността, в която се беше поставила малката Лилия. 10-годишно дете, изправящо се срещу собствения си баща, опасен лихвар и цяла система, която имаше склонност да облагодетелства силните за сметка на уязвимите. Смелостта на момичето беше възхитителна, но и опасно наивна. Тя не разбираше напълно силите, с които си имаше работа, рисковете, които поемаше. Телефонът извибрира отново. Не беше отговор от Лилия, а обаждане от непознат номер. Ало? Отговори калибливо. Госпожа Ангелова? Гласът от другата страна беше мъжки и сериозен. Обажда се инспектор Павел Георгиев. Камен Паскалев ми даде вашия контакт. Трябва да говорим спешно за Радослав Маринов и дъщеря му. Случаят току-що беше придобил официално измерение.
Вече нямаше връщане назад. Дъждът валеше неспирно над София в този вторник. От прозореца си на 20-тия етаж Лилия наблюдаваше как капките се стичат по стъклото, образувайки малки криволичещи пътечки, които се събираха и разделяха не много, по-различно от събитията в собствения й живот през последните дни. Радослав беше излязъл рано, твърдейки, че има спешна среща с счетоводителя и адвоката по застраховката. Преди да тръгне беше повторил заповедта си: не излизай от апартамента днес, не отговаряй на домофона. Не говори с никого за това, което си говорихме. Моника, детегледачката, беше в кухнята, приготвяйки обяд, напълно ненаясно с драмата, която се разиграваше. За нея това беше просто още един ден, в който се грижи за дъщерята на шефа си, предпазвайки я от бурята, която вилнееше над града. Телефонът на Лилия извибрира. Беше ново съобщение от Десислава: Лилия, аз съм с хора, които могат да помогнат. Много е важно да останеш спокойна и в безопасност. Не се конфронтирай с баща си. Довери ми се. Момичето си пое дълбоко дъх. Доверяваше се на учителката си, но ситуацията изглеждаше извън нейния контрол. Откакто Радослав беше признал предната вечер, тя се чувстваше раздвоена между лоялността към баща си и ангажимента си към истината, към справедливостта за Елена. Погледна към рамката на нощното си шкафче, снимка, на която беше на 6 години, седнала в скута на баща си на разходка в парка, и двамата се усмихваха щастливи и безгрижни. Тази снимка изглеждаше сякаш принадлежи на друг живот, на друг свят. Как стигнахме до тук, тате? Я прошепна на себе си, докосвайки стъклото, което предпазваше фотографията. Домофонът извъня, стряскайки я. Чу Моника да отговаря и после да вика: Лилия, има някой тук, който иска да те види. Жена на име Кристина. За момент светът сякаш спря. Кристина, майка й, от всички хора, които можеха да се появят в този момент, майка й беше последната, която очакваше. Изтича към хола, сърцето й биеше лудо, когато вратата на асансьора се отвори. Тя беше там, Кристина Маринова, елегантна както винаги в дизайнерската си рокля и високи токчета, с перфектно оформена коса, сякаш току-що беше излязла от фризьорски салон, а не от трансатлантически полет. Мамо, гласът на Лилия прозвуча почти като недоверчив шепот. Здравей, скъпа. Кристина отвори ръце за прегръдка, но в жеста имаше нещо механично, сякаш позираше за снимка. Лилия се поколеба преди да приеме прегръдката. Скъпият парфюм на майка я обгърна, аромат, който преди свързваше с уют, но сега изглеждаше просто повърхностен, скъп аромат, който да маскира липсата на истинска топлина си. Какво правиш тук? Мислех, че си в Париж, попита Лилия. Отдръпвайки се, Кристина се насочи към дивана и седна, сякаш беше на фотосесия, перфектна стойка, елегантно кръстосани крака. Баща ти ми се обади. Каза, че имаме сложна ситуация. Разказа ли ти за баба Елена? Лилия беше изненадана. Баща й наистина ли беше признал всичко на бившата си съпруга? Проблясък на раздразнение премина през перфектното лице на Кристина. Разказа ми, че се месиш в работите на възрастните. Нахлуваш в имоти, обвиняваш го в престъпления, замесваш непознати в проблемите на нашето семейство. Лилия се почувства сякаш я бяха ударили. Значи това било... Баща й не беше признал, беше манипулирал ситуацията, превръщайки я в злодея на историята. Я не се случи така, не ти започна да обяснява тя, но Кристина вдигна ръка, за да я накара да замълчи. Лилия, разбирам, че си се привързала към прислужницата. Нормално е за деца в твоето положение, без майка, със зет баща, да търсят заместващи фигури. Но това не оправдава това, което си направила. Това, което съм направила, е да се опитам да помогна на невинен човек. Възмущението повиши гласа й. Баба Елена не е откраднала нищо. Кристина размени значителен поглед с Моника, която наблюдаваше сцената отблизо, видимо притеснена. Моника би ли ни оставила за малко? Когато детегледачката излезе, Кристина се наведе напред, понижавайки глас. Баща ти ми разказа всичко, Лилия, за това колко си буйна напоследък, за тази нездравословна фиксация върху чистачката, за това как си нахлула в бижутерията и си снимала частни документи. Разказа ли ти, че е подхвърлил бижута в чантата на баба Елена, че дължи милиони на опасен лихвар, че нарочно е увеличил застраховката, за да извърши измама? Лицето на Кристина остана невъзмутимо, но нещо в очите й се промени, сянка на съмнение, може би. Баща ти има финансови затруднения, да, но това не би го превърнало в престъпник. Той ми призна, мамо, настоя Лилия. Снощи в същия този хол. Каза, че не е да имал избор, че е бил заплашван. Хората казват много неща, когато са под напрежение, скъпа. Баща ти вероятно е искал да те успокои, да сложи край на настоятелните ти въпроси. На студенината, с която Кристина отхвърляше истината, беше почти по-болезнена от предателството на Радослав. Лилия осъзна с опустошителна яснота, че майка й не беше тук, за да й помогне или да я защити, беше тук, за да ограничи щетите, да запази имиджа на семейството на всяка цена. Затова ли се върна?
За да ме накараш да мълча, напрегната усмивка се появи на перфектно начервените устни на Кристина. Върнах се, защото съм твоя майка, Лилия, и защото семейството ни трябва да се обедини в този момент. Нашето семейство? Лилия се изсмя горчиво, което прозвуча странно от устата на дете. Кое семейство, мама? Това, което ти изостави, за да намериш себе си в Париж? Това, което татко унищожи, залагайки всичките ни пари? Или това, което той е готов да пожертва, за да спаси собствената си кожа? Маската на самообладание на Кристина се пропука за момент. Не бъди драматична. Опитвам се да помогна. На кого да помогнеш? На баба Елена, която е затворена несправедливо? На мен, която открих, че собственият ми баща е способен да натопи невинна жена? Или помагаш само на себе си, за да не се свързва името ти с скандал? Думите оцелиха Кристина като стрели. Тя стана, нервно оправяйки скъпата си рокля. Ти не разбираш сложността на ситуацията, Лилия. Ти си само дете. Точно това каза и татко. Но това, че съм дете, не ме прави сляпа или глупава. Видях доказателствата. Чух признанието. И ако и двамата си мислите, че ще се преструвам, че нищо от това не се е случило, значи изобщо не ме познавате. Телефонът на Лилия, който беше на масичката за кафе, извибрира с ново съобщение. Кристина побърза, го грабна преди дъщеря й да успее да го достигне. Какво е това? Очите й се присвиха, докато четеше съобщението на екрана. Лилия, инспектор Георгиев трябва да говори с теб днес. Спешно е. Ще бъда в училището ти в 3. Госпожа Десислава и Кристина вдигна очи, сега святкащи от гняв. Замесила си полицията? Не точно. Разказах на учителката си какво открих и тя го е отнесла в полицията. Кристина изглеждаше на път да избухне. Имаш ли представа какво си направила? Какъв скандал ще предизвика това? Какво ще се случи с баща ти? Какво ще се случи с баба Елена, ако не направя нищо? Отвърна Лилия, изненадвайки се от собствената си смелост. Кристина си пое дълбоко дъх, очевидно опитвайки се да си върне контрола. Ще решим това по възрастен начин, Лилия. Сега ще се обадя на баща ти. Днес няма да ходиш на училище. Всъщност мисля, че е най-добре да те изведем от София за известно време. Можем да отидем в къщата ни в Созопол, да изчакаме тази буря да отмине. Няма да ходя никъде, докато баба Елена не бъде освободена. Не те питам за мнението ти. Тонът на Кристина се втвърди. Аз съм твоя майка и все още имам власт над теб, въпреки че съм отсъствала. Ми колко удобно, промърмори Лилия, да игнорираш дъщеря си месеци наред и изведнъж да си спомниш, че си майка, когато трябва да ме накараш да мълча. Ръката на Кристина се вдигна, сякаш щеше да удари дъщеря си, но спря по средата на пътя. Очите й се напълниха със сълзи от безсилие. Ти не разбираш, Лилия, ако баща ти влезе в затвора, ще загубим всичко. Дома си, начина си на живот, името си. Това ли искаш? За първи път Лилия видя отвъд перфектната фасада на Кристина. Видя оплашена, повърхностна жена, по-загрижена за външния вид и материалния комфорт, отколкото за принципите. В известен смисъл и дожаля за майка и да, не искам никой да губи нищо, мамо. Просто искам истината да се знае. Баба Елена да не плаща за нещо, което не е направила. Домофонът извъня отново, прекъсвайки напрегнатия разговор. Моника се появи отново, за да отговори, и лицето й пребледня, когато чу кой е долу. Не, госпожо Кристина, не, каза колебливо. Не, полицията е. Двама детективи и инспектор искат да говорят с Лилия. Паника проряза лицето на Кристина. Тя сграбчи ръката на дъщеря си с сила. Няма да говориш с тях. Чули ме добре? Кажи, че си болна, че не можеш да ги приемеш сега. Казват, че е спешно, настоя Моника. Споменаха, че е по случая на Елена Петрова. Лилия погледна майка си, после детегледачката и накрая телефона, все още в ръката на Кристина. Трябваше да се вземе решение, млади Моника. Каза с изненадващо спокойствие. Моля те, кажи им, че ще сляза да говоря с тях на входа. Само трябва да си взема якето. Лилия, не смей! Изсъска Кристина. Момичето погледна майка си право в очите. Ако не сляза, те ще се качат. По-добре да отида доброволно, отколкото да дойдат тука с заповед. Не мислиш ли? За доброто на външния вид, Кристина изглеждаше сякаш я бяха ударили. Аргументът на дъщеря и Сетав, използвайки собствената й логика за запазване на имиджа, я остави за момент безмълвна. Ще дойда с теб, каза накрая. Както искаш. Лилия свира мене, отправяйки се към стаята си, за да вземе яке веднъж там, бързо взе плюшеното мече, подарено от Елена, и го притисна към гърдите си, търсейки смелост. Това, което се канеше да направи, щеше да промени живота й и този на семейството й завинаги. Канеше се публично да предизвика собствения си баща, да разкрие грижливо изградените лъжи, които поддържаха фасадата на семейство Маринови. Когато се върна в хола, Кристина беше на телефона, говорейки спешно с нисък глас. Няма значение къде си, Радославе. Ела си веднага. Полицията е тук и Лилия е на път да говори с тях. Направи пауза, слушайки. Не успях да я убедя. Тя е решена. Виждайки дъщеря си, Кристина бързо затвори. Баща ти е на път.
Може би е по-добре да го изчакаме преди да говориш с полицията. Лилия поклати глава. Чаках твърде дълго, мамо. Баба Елена е в затвора от дни за нещо, което не е направила. Всяка минута е от значение. Когато асансьорът стигна до партера, Лилия видя 3 души, чакащи във фоаето на луксозната сграда, по-възрастен мъж с сива коса, в когото разпозна инспектор Павел Георгиев, жена в тъмен костюм, която изглеждаше като детектив, и за нейна изненада и облегчение, учителката й Десислава Нижлилия. Десислава пристъпи напред, но спря, забелязвайки Кристина точно зад момичето. Госпожо Маринова, поздрави инспекторът с официален поклон. Аз съм инспектор Павел Георгиев. Трябва да поговорим с дъщеря ви по деликатен въпрос. Дъщеря ми е непълнолетна, отговори Кристина студено. Всеки разговор с нея трябва да бъде в присъствието на нейните законни настойници и за предпочитане на адвокат. Разбирам притесненията ви, госпожо. Въпреки това получихме сериозна информация, която трябва да бъде проверена спешно. Дъщеря ви не е заподозряна в нищо, напротив. Може да има ключова информация, за да се предотврати извършването на несправедливост. Очите на Лилия се втренчиха в Десислава, която кимна почти незабележимо, сякаш казваше: довери ми се, да искам да говоря, заяви Лилия, правейки крачка напред, отърсвайки се от властната хватка на майка си. Имам да кажа нещо важно по случая на баба Елена. Точно в този момент вратите на сградата се отвориха и Радослав Маринов влезе, мокър от проливния дъжд, лицето му маска от гняв и страх. Погледите на баща и дъщеря се срещнаха и за миг изглеждаше, че времето е замръзнало. В този кратък момент Лилия видя в очите на баща си смесица от молба и заплаха, сякаш едновременно я молеше и изискваше мълчанието й. Но образът на Елена в студената килия на ареста беше по-силен. Истината трябваше да бъде казана, без значение каква е цената, и до инспекторена, каза Лилия, поемайки дълбоко дъх. Баща ми е замесен в измама. Баба Елена е невинна. И аз мога да го докажа. Стаята за разпити в първо районно управление имаше светлосиви стени и голяма правоъгълна маса в центъра. Лилия седеше на един от столовете, краката й се люлееха без да достигат пода. До нея беше Десислава, която беше получила специално разрешение да я придружава като доверен възрастен, тъй като Кристина беше временно отстранена като съпруга на разследвания. Инспектор Павел Георгиев седеше срещу тях, до прокурор Анна Любинова, жена на средна възраст с тъмна коса, прибрана в строг кок и проницателни очи, които не пропускаха нито един детайл. Лилия, започна Павел нежно, знам, че тази ситуация е много трудна за теб. Не е лесно за никого, още по-малко за дете, да свидетелства срещу собствения си баща. Но трябва да ни разкажеш всичко, точно както се е случило. Момичето кимна, стискайки между ръцете си плюшеното мече, което беше настояла да донесе. Този предмет, подарък от Елена, и даваше нужната смелост. Започна миналата седмица, каза тя с твърд, въпреки възрастта си глас. Баба Елена беше обвинена в кражба на бижута от магазина на баща ми. Но аз знаех, че тя никога не би го направила. Тя е най-честният човек, когото познавам. С изненадваща за 10-те си години яснота, Лилия разказа всичко, как се е усъмнила в обвиненията срещу Елена, как е чула разкриващия разговор между баща си и мистериозния посетител, как е нахлула в бижутерията и е намерила доказателства за плана на Радослав. Показа снимките, които беше направила на уличаващите документи, и предаде дума по дума признанието, което баща й беше направил, и той каза, че дължи много пари на човек на име Виктор Василев, заключи тя. Каза, че този човек е заплашвал семейството ни и че единственият изход е била застрахователната измама. Избрал е баба Елена, защото е знаел, че тя няма да има как да се защити. Павел и Анна размениха значителни погледи. Името Виктор Василев очевидно беше събудило интереса на прокурора. Била си много смела. Лилия, каза Анна, гласът й омекна. Информацията, която донесе, е изключително важна. Всъщност Виктор Василев е човек, когото разследваме отдавна. Известен е с това, че дава пари на изнудвачески лихви и използва заплахи, за да си гарантира плащането. Не какво ще се случи с баща ми? Попита Лилия. Гласът й трепереше за първи път по време на разпита. Павел и Анна размениха друг поглед. Преди инспектора да отговори, баща ти дава показания в друга стая в момента. Ситуацията е сериозна, няма да те лъжа. Застрахователна измама, фалшиво съобщаване на престъпление, набедяване. Това са сериозни обвинения, и носи, добави бързо Анна. Фактът, че става въпрос за изнудване от страна на Василев, може да се счита за смекчаващо обстоятелство. Баща ти е бил под заплаха, което не оправдава действията му, но обяснява контекста. А баба Елена? Ще я пуснат ли? Това беше въпросът, който най-много вълнуваше Лилия. Незабавно, увери я Павел. Всъщност процедурата по освобождаването й вече е задействана. Трябва да излезе от ареста всеки момент. Огромно облегчение обзе Лилия.
Беше успяла, Елена щеше да бъде освободена, невинността и призната. Но това облегчение скоро отстъпи място на нова тревога. Митца, мога ли да видя баща си? Павел се поколеба. Сега не е най-подходящият момент, Лилия. Разпитът му все още продължава и моля ви, настоя момичето. Те само за минута? Трябва да му кажа нещо. След кратка консултация с прокурора Павел кимна. Добре, но ще бъде кратко и под наблюдение. Минути по-късно Лилия се озова в друга по-малка и по-сурова стая. Радослав седеше на масата, изглеждайки сякаш е остарял с години само за няколко часа, като видя дъщеря си, лицето му се сви в сложна гримаса, облегчение, срам, страх, любов, всичко смесено. Здравей, тате, каза Лилия, приближавайки се предпазливо. Лилия, гласът на Радослав пресекна. Съжалявам за всичко. За първи път, откакто се беше изправила срещу него, Лилия видя искрено съжаление в очите на баща си. Вече нямаше манипулация, нямаше опити за контрол, само един победен мъж, изправен пред последствията от своите избори. Защо не потърси помощ? Попита тя със тънък глас. Защо не ми се довери, поне за да поговорим? Радослав поклати глава с тъжна усмивка на устните. Да се доверя на 10-годишната си дъщеря за финансовите си проблеми? Какъв баща щях да бъда? Такъв, който не би натопил невинна жена, за да спаси собствената си кожа, отговори Лилия с прямота, която го накара да отстъпи. Сякаш го бяха ударили. Тежко мълчание се спусна между тях. Баща и дъщеря, разделени не само от масата помежду им, но и от пропаста на моралните избори, която Радослав беше създал, и това, което направи, беше грешно, продължи Лилия. Но разбирам защо го направи. Беше те страх, беше отчаян. Това не е да извинение, и отговори Радослав, изненадвайки я. През целия си живот съм се гордял, че съм човек на думата, на почтеността. Баща ми изгради този бизнес с честност, а аз пропилях всичко. Първо с залозите, после с измамата. Сълзи започнаха да се стичат по лицето на бизнесмена. За първи път Лилия виждаше баща си да плаче, дори на погребението на дядо си не беше показвал такава уязвимост. Предадох всичко, на което ме е учил. Предадох доверието на Елена, която посвети десетилетия от живота си на нашето семейство. И най-лошото, предадох теб, Лилия. Единственият човек, който наистина има значение за мен. Инспекторът каза, че си бил заплашван, предложи Лилия, опитвайки се да намери някакво оправдание за действията на баща си. Този човек, Василев, да, заплахите бяха реални. Радослав изтри сълзите с опакото на ръката си, но аз сам се поставих в тази ситуация. Всеки залог, който направих, всеки заем, който взех, моите избори ни доведоха до тук. Лилия се поколеба преди да зададе въпроса, който я тормозеше. Ще влезеш ли в затвора? Радослав си пое дълбоко дъх. Вероятно да, поне за известно време. Но сътруднича напълно на разследването срещу Василев, което може да помогне на моята ситуация. А аз? Какво ще се случи с мен? Уязвимостта в гласа на Лилия болезнено напомни на Радослав, че въпреки цялата изрялост и смелост, тя все още беше само дете. Майка ти, не искам да оставам с нея. Прекъсна го Лилия твърдо. Тя се върна само защото ти я повика, за да ме контролира. Не и пука наистина за мен. Радослав не можеше да не се съгласи. Познаваше добре бившата си съпруга и нейните приоритети. Ще намерим решение, Лилия. Обещавам. Един полицай се появи на вратата, сигнализирайки, че времето е изтекло. Лилия стана, но преди да излезе, се приближи до баща си и за изненада на всички го прегърна бързо. Надявам се да оправиш нещата, тате, прошепна. Като започнеш с баба Елена, връщайки се в стаята, където я чакаше Десислава, Лилия се чувстваше странно лека, сякаш огромен товар беше свален от малките й рамене. Беше постъпила правилно, дори пътят да беше болезнен. Лилия! Познатият глас накара сърцето й да подскочи. Обръщайки се, видя Елена да тича към нея с разтворени ръце. Двете се прегърнаха силно, сълзи се стичаха свободно. Елена изглеждаше по-малка, по-крехка след дните в ареста, но очите й все още блестяха със същата доброта. Моя малка героиню, промърмори чистачката, галейки косата на Лилия. Инспекторът ми разказа какво си направила. Как си се изправила срещу собствения си баща заради мен? Вие винаги сте се грижили за мен, отговори Лилия просто. Беше мой ред да се погрижа за вас. Емоционалната среща беше прекъсната от пристигането на Камен Паскалев, адвокатът, с когото Десислава се беше свързала, висок и внушителен в добре скроения си костюм. Той носеше папка с документи и изражение на решителност. Госпожо Петрова, поздрави той Елена. Аз съм Камен Паскалев, адвокат. Госпожа Ангелова ме нае да ви представлявам в делото за морални щети, което възнамеряваме да заведем срещу Радослав Маринов и застрахователната компания. Морални щети? Елена изглеждаше объркана. Да, вие бяхте несправедливо обвинена, репутацията ви беше опетнена и прекарахте дни в ареста за престъпление, което не сте извършили. Имате право на обезщетение.
Елена поклати глава. Не искам пари от господин Радослав. Исках само свободата и чистото си име. А работата ви? Попита Десислава нежна. Ще се върнете ли да работите в бижутерията? Въпросът изненада Елена. Тя погледна Лилия, после адвоката. Очевидно несигурна, с бижутерията вероятно ще бъде продадена, за да се платят дълговете на баща ми, обясни Лилия. Но съм сигурна, че който и да я купи, ще иска да ви задържи. Всички знаят, че сте най-добрият служител. Камен се прокашля дискретно. Всъщност има друг въпрос, който трябва да обсъдим. Той погледна сериозно към Лилия. Твоята ситуация, млада госпожице, с баща ти изправен пред наказателен процес и майка ти е показваща малък интерес да поеме пълни родителски отговорности, трябва да определим кой ще се грижи за теб през този труден период. Тежко мълчание падна в стаята. Лилия не беше мислила много отвъд. Освобождаването на Елена не беше обмислила напълно последствията за собствения си живот. Бих могла да остана с Моника, предложи плахо. Детегледачката няма правен статут да поеме попечителството ти, обясни Камен. Обикновенно в такива случаи детето се насочва към близки роднини или при липса на такива към системата за временно настаняване. Паника започна да обзема Лилия. Система за настаняване? Това означаваше ли сиропиталище, приемни семейства, раздяла с всичко, което познаваше. Елена беше тази, която наруши мълчанието. Гласът й изненадващо твърд. Аз ще се грижа за нея, всички погледи се обърнаха към чистачката. Госпожо Петрова, започна Камен. Разбирам привързаността ви към момичето, но попечителството на дете е сложен въпрос. Има законови изисквания, социално-икономически оценки. Аз съм вдовица, нямам деца, имам собствен апартамент в Красно село, малък, но приличен. Работила съм цял живот, имам скромни спестявания и най-важното, Елена хвана здраво ръката на Лилия. Обичам това момиче, сякаш е моя собствена дъщеря. Емоцията в гласа на Елена беше осезаема, карайки очите на всички в стаята да се навлажнят. Ще бъде временно, обясни Камен, гласът му омекна. Докато правната ситуация на бащата се разреши, все пак ще ни трябва неговото разрешение. Баща ми ще се съгласи, заяви Лилия убедено. Той знае, че баба Елена е единственият човек, който наистина се е грижил за мен през всичките тези години. Прокурор Анна Любенова, която беше влязла тихо в стаята по време на разговора, се приближи. Мога да улесня този процес. Като представител на прокуратурата имам правомощия да поискам мерки за закрила на детето. Ако бащата се съгласи, можем да установим временно попечителство, докато делото тече. В този момент нещо като надежда започна да разцъфтява в сърцето на Лилия. Сред хаоса, в който се беше превърнал живота ти, се появяваше възможността за ново начало. Не в имение в Лозенец, а в скромен апартамент в Красно село с някой, който я обичаше безусловно. 3 седмици по-късно Лилия оправяше вратовръзката на училищната си униформа, докато Елена приготвяше закуска в малката кухня на апартамента в Красно село. Ароматът на току-що изпечени банички изпълваше въздуха, смесвайки се с миризмата на прясно кафе. Ми сигурна ли си, че не искаш да те изпратя до училище? Попита Елена, поставяйки чаша с топъл шоколад пред момичето. Сигурна съм, отговори Лилия с усмивка. Училището е наблизо, а вече се разбрах да се срещна с Юлия на ъгъла. Адаптацията към новия живот не беше лесна. Апартаментът на Елена беше скромен, обикновен двустаен апартамент, в сграда без асансьор, много различен от луксозния мезонет в Лозенец. Училището също беше ново, държавно, вместо престижното частно заведение, което посещаваше преди, но имаше и неизмерими придобивки. За първи път от години Лилия се чувстваше наистина у дома. Елена винаги присъстваше, слушаше историите и за деня в училище, помагаше с домашните, приготвяше храна с любов. Днес ще посетя баща ти, коментира Елена небрежно, сядайки на масата със своята чаша кафе. Лилия кимна, преглъщайки парче баничка. Радослав беше осъден на 4 години затвор за застрахователна измама и фалшиво съобщаване на престъпление, но присъдата беше намалена на 2 години поради сътрудничеството му с властите в разследването срещу Виктор Василев, който сега също беше изправен пред сериозни обвинения. Мога ли да дойда с теб на следващото посещение? Попита Лилия. Все още не беше посещавала баща си в затвора, нещо, което Елена уважаваше, разбирайки, че момичето има нужда от време. Не, разбира се, ако се чувстваш готова. Елена се усмихна нежно. Баща ти пита за теб при всяко мое посещение. Това беше една от изненадите на този нов етап, невероятната връзка, която се беше развила между Елена и Радослав. Чистачката, демонстрирайки способност за прошка, която малцина разбираха, редовно посещаваше бившия си шеф, носейки новини за Лилия и предлагайки приятелство, което той със сигурност не заслужаваше, но от което отчаяно се нуждаеше. Той е различен, продължи Елена. Затворът го промени. Сега в него има истинско смирение. Лилия не отговори веднага.
Връзката й с баща й все още беше сложна. Обичаше го въпреки всичко, но нарушеното доверие нямаше да се възстанови лесно. Мислиш ли, че наистина ще се промени? Попита накрая. Елена обмисли въпроса за момент. Вярвам, че да. Знаеш ли, Лилия, понякога хората трябва да ударят дъното, за да намерят сили да се изправят отново. Баща ти загуби всичко. Пари, статус, свобода. Но спечели нещо много по-ценно. Какво? Шанса да преоткрие себе си. Да се превърне в мъжа, който наистина иска да бъде, а не в това, което обстоятелствата са го принудили да бъде. Мъдростта в простите думи на Елена винаги впечатляваше Лилия. Чистачката имаше само основно образование, но притежаваше емоционална интелигентност и разбиране за човешката природа, на които много доктори завиждаха. Няма мама? Някакви новини? Елена въздъхна. Кристина се беше върнала в Париж веднага, щом стана ясно, че няма да може да контролира ситуацията. От тогава се беше обадила само веднъж, за да информира, че е наела адвокат, който да се занимава с продажбата на апартамента в Лозенец и другите имоти. Нищо ново, скъпа. Но може би един ден и тя ще намери пътя си обратно. Лилия се съмняваше, но оценяваше оптимизма на Елена. Допивайки шоколада си, тя стана и взе раницата си. Трябва да тръгвам. Не искам да закъснявам за часа на госпожа Десислава. Десислава Ангелова, в жест, който изненада всички, беше поискала преместване в същото държавно училище, където сега учеше Лилия. За да следя най-блестящата си ученичка, не беше обяснила, когато я попитаха за преместването от престижно частно училище в институция с по-малко ресурси, Елена изпрати Лилия до вратата. Приятен ден, мое малко момиче. Преди да излезе, Лилия прегърна Елена силно. Благодаря ти, прошепна, за всичко. Аз ти благодаря, отговори Елена развълнувано. Ти промени живота ми толкова, колкото аз промених твоя. Докато вървеше по улиците на Красно село към училището, Лилия размишляваше върху необикновеното пътешествие, което беше преживяла през последните месеци. Беше загубила луксозния живот, който познаваше бащината фигура, която идеализираше фалшивото чувство за сигурност, което парите осигуряваха, но беше спечелила нещо безкрайно по-ценно – истинско семейство. Неосновано на кръв или социален статус, а на любов, уважение и морална смелост. Елена я беше научила, че истинското семейство е този, който е до теб в трудните моменти, който те приема такъв какъвто си, който поставя твоите интереси над своите. На ъгъла видя Юлия, новата си най-добра приятелка, да маха оживено. Усмихна се и ускори крачка. Животът продължаваше с нови предизвикателства и нови радости и за първи път от много време насам Лилия Маринова вървеше към бъдещето с леки стъпки и сърце, пълно с надежда. Край на историята, скъпи слушатели. Надяваме се, че историята на Лилия и Елена е докоснала сърцата ви. За да продължите това емоционално пътешествие, подготвихме специален плейлист със също толкова завладяващи истории. Намерете го тук, като кликнете вляво. Ако сте се развълнували от този разказ, не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да харесате това видео. Ежедневно ви представяме уникални истории, които изследват сложността на човешките взаимоотношения. Не пропускайте следващото ни съдържание. Очакваме с нетърпение да прочетем вашите коментари.